Голямата стъпка или Йети съществува. Поне това твърдят група американци, обединени в своята кауза да докажат, че човекоподобното създание не е само страховита измислица. Какви са техните доводи? Нека да видим. Едва ли има американец, който като дете да не е слушал страшните истории за голямата стъпка. Група мъже, наричащи себе си Sasquatch Genome Project, твърдят обаче, че косматото същество е от плът и кръв. Като доказателство те прилагат няколко видеоматериала, на които действително се вижда подобно на маймуна създание. В първия клип то се разхожда свободно в гората, а друго видео показва женски екземпляр висок повече от 1,80 м. Ентусиастите дори твърдят, че са заснели трети Sasquatch, докато си почива в следобедна дрямка. Групата мъже възприема дейността си съвсем сериозно и не спира да инвестира в снимачна техника и нови експедиции. Всички ние сме имали случки, които са променили живота ни. Буквално са разклатили основите на всичко, в което сме вярвали до този момент. Аз и семейството ми се натъкнахме на огромна следа в планините в Колорадо. Такива неща наистина променят мирогледа ти. В този момент си казваш, трябва да има нещо повече в тази история. Не е само мит. Учените напълно отричат съществуването на Бигфут, а през годините са били разобличавани десетки фалшиви записи и снимки на митичното създание. От Sasquatch Genome Project обаче са твърдо решени да убедят обществеността в противното и затова планират в обозримо бъдеще да продуцират документален филм, в който да включат и още непоказвани кадри.